Дошли двама приятели на риба. Единият станал по-рано от палатката, намъкнал се в язовира до кръста, заметнал въдицата. Другия става след малко и го гледа, стои един унесен, отнесен. Вика, какво става, бе? Какво е, вика, какво е? Шаран, вика, голям. И вика, какво калвели? Не, вика, смуче. Мечо Пух, като всяко примерно мече през есента, заспал зимен сън, а Прашчо, като всяка истинска свиня, се възползва. Заспал е Мечо зимен сън, забравил хуя си навън, но го видя една пчела, навярно земедец дошла. Навярно мечка да е туй, си рече тя за Мечо ми е хуй. Но що му сети ми смада, тя скри за Мечо по главата, от болка Мечо изревал. Аз твоята майка бих е бал, но нямам право на това, ако женайка си жена. Между другото, искаме да направим едно съобщение. Всяка събота, значи и утре,